Защото ако пътят, по който тръгнеш, не е пътят на най-малкото съпротивление и не е пътят, който ще ти служи най-добре в този момент, нещо синхронично ще се случи, което ще ти покаже, че трябва да избереш друг път. В това видео ще говоря за втората стъпка от формулата на Башар, която може да ти помогне да имаш по-щастлив и пълноценен живот, изпълнен с много радост, вдъхновение и щастие. Напомням набързо, че цялата формула гласи: във всеки момент действай воден от своето вдъхновение, по най-добрия начин, на който си способен, без да настояваш за определен резултат, като през цялото време оставаш в позитивно състояние, без значение какво се случва, и редовно изследваш негативните си убеждения и ги трансформираш в позитивни. Втората стъпка от тази формула е: действай по най-добрия начин, на който си способен. Но какво означава това на практика? Предполагам, знаеш, че всеки от нас има различна интерпретация за всичко, включително и за това какво означава да правиш нещо по възможно най-добрия начин. Затова сега ще ти дам няколко идеи по темата, за да е ясно за какво говоря. Първо, за да правиш нещо по най-добрия начин, на който си способен, означава да използваш всичките си умения, таланти, въображения и способности, когато предприемаш дадено физическо действие. Сигурна съм, че си имал ситуация, в която си бил толкова въодушевен от нещо, че си направил всичко по силите си, за да го постигнеш. Ще се радвам да ми разкажеш в коментар. Да, когато изпитваш голяма страст към нещо, ти няма да се спреш пред нищо, за да се изразиш, за да действаш, за да се проявиш. Всяко твое умение ще бъде използвано. Когато наистина следваш своето вдъхновение, всяко твое умение ще бъде приложено в името на тази цел. И когато си сигурен, че действаш воден от вълнението си, не се самоограничавай с негативни мисли и съмнения, защото това те вади от високата вибрация на вдъхновението ти и я понижава до това на притеснението. А това са две коренно различни емоции, които са отражение на две много различни реалности. И във втория случай ти не демонстрираш на висшия си аз, че си достатъчно отдаден и наистина вярваш, че това е проявление на твоята страст. Също така е важно да правиш нещата до пълния предел, до който можеш да ги правиш. Нужно е да стигнеш до крайната степен, до която си наистина способен да действаш спрямо това, което ти носи вълнение, радост и страст. Не само да използваш всичките си умения, но и да ги използваш до пълен предел, докато не изчерпаш всяка възможност. Защото когато си наистина вдъхновен за дадено нещо, тогава нищо не би могло да застане на пътя ти, нали така? Твоето въодушевление се превръща в твоята движеща сила, в твоя ветропоказател, в твоя посока, в твоя мисия дори. И тогава ти ще обърнеш всеки камък, ще почукаш на всяка врата, ще отвориш всеки прозорец, ще извървиш всеки път, който евентуално може да извървиш, докато висшият ти аз не ти покаже, че вече си изчерпал всички възможности и повече нищо не можеш да направиш в тази посока. В някои случаи пред теб може да се откроят две или повече възможности, които ти се струват еднакво интересни и вълнуващи. Чудил ли си се как да решиш, коя от тях да избереш? Може би си мислиш: аз се вълнувам от много различни неща и просто не знам кое от тях да започна първо. Затова сега изчаквам и не предприемам нищо. Само че това да не предприемаш действие не е добра идея. По-добре да предприемеш стъпка напред, та макар и в грешна посока, отколкото да не направиш нищо. Както и в предишното видео казах, твоето вдъхновение ще ти покаже пътят на най-малкото съпротивление за теб. Така че давай смело напред и не се тревожи. Ти винаги си на правилния път за теб, защото... Сега ще ти кажа една тайна, искаш ли? Ти не си на някакъв път, защото ти си пътят. Да, правилно ме чу. Без теб път няма. Физическата реалност е проекция на твоето съзнание. Без теб физическа реалност няма.
което означава, че ти винаги си на правилното за теб място и винаги си в безопасност. Може да видиш повече в това мое видео. Затова, когато си в ситуация, в която една или повече възможности имат еднаква степен на вдъхновение за теб и еднаква възможност да действаш спрямо тях, избери която и да е от тях и остави на висшият аз да ти покаже, чрез синхроничностите в твоето ежедневие, дали да продължиш по този път. Ако все пак имаш нужда да решиш, ще ти дам една лесна техника, която можеш да приложиш, за да откриеш правилното за теб решение. А именно, вземи монета и изиграй една игра на ези или тора. Кажи си, ако ези ще поема по път А, ако е тора по път Б. И тук идва най-важният момент. След като хвърлиш монетата и да речем ти се падне тора, което означава, че трябва да поемеш по път Б, усети как се чувстваш в този момент. Ако почувстваш инстинктивно разочарование от резултата си кажеш, аз всъщност исках да ми се падне А, значи дълбоко в себе си ти вече знаеш, че А е по-правилната посока за теб. Ето така, използвайки играта с монетата и следейки за начина, по който се чувстваш, щом видиш резултата, ти много бързо ще разбереш кой път наистина е най-правилният за теб сега. И ако почувстваш, че път А наистина е този, който е по-привлекателен за теб в този момент, тогава последвай път А, без значение какво показва монетата. Защото комуникацията, която получаваш от висшия си аз под формата на позитивни чувства, е това, което винаги трябва да следваш. Но, ако след като си хвърлил монетата не изпиташ някакви по-силни емоции и двете алтернативи все още ти изглеждат равнопоставени, тогава няма значение по кой път ще поемеш. Защото ако пътят, по който тръгнеш, не е пътят на най-малкото съпротивление и не е пътят, който ще ти служи най-добре в този момент, нещо синхронично ще се случи, което ще ти покаже, че трябва да избереш друг път. Може да изникне някакво препятствие, което не можеш да преодолееш. Или важна среща, която имаш даден човек да пропадне в последния момент. Тези неща може да ти изглеждат случайни, но те не са случайности. Това са негативни синхроничности. Червени светофари, идващи от висшия ти аз, който ти дава знак, че това не е пътят, който трябва да следваш в този момент. Може би в друг би било по-подходящо, но за този конкретен момент това не е оптималният път за теб. Затова знай, че този червен светофар също е комуникация от твоя висш аз. Разбери, че идеята да следваш вълнението си представлява автоматична навигационна система, подобна на тази, която може би имаш в колата или в смарт телефона си, която винаги те насочва в правилната за теб посока. Така че действай спрямо дадено нещо, докато повече няма какво да направиш по него. Действай, докато изчерпаш всички възможности. И когато се озовеш в позиция, в която повече не можеш да действаш, избери следващото, най-вълнуващо нещо, по което можеш да предприемеш физическо действие и тръгни натам. Просто прегледай възможностите, които са пред теб в този момент. Усети коя от тези възможности съдържа най-много вълнение за теб и започни да действаш първо по нея. След това повтори този процес отново и отново. Правейки това, ден след ден, ти ще придобиеш навика да го правиш автоматично и тогава животът ти ще стане супер вълнуващ и вълшебен, защото ти винаги ще правиш това, което е най-вълнуващо за теб във всеки един момент. Супер, а? И всеки друг избор би бил нелогичен за теб, защото няма смисъл да избираш нещо, което не е най-доброто и най-вълнуващо за теб, нали така? Когато следваш своя път, е добре да можеш да разпознаваш знаците, които ти показват, че повече не е възможно да предприемеш дадено действие. Тези червени светофари, за които споменах преди малко. Тоест, ако буквално физически не си способен да предприемеш действие спрямо нещо, по каквато и да е причина, това означава, че просто не е нужно да предприемеш действие спрямо него точно сега. Но това не е повод да се тюхкаш или отчаиваш. Разбери, че това не е зададена улица. Не е знак, че трябва да се откажеш от всичко, а е просто табела, сочеща в друга посока, казвайки ти завей наляво или завей надясно, защото пътят, по който вървиш в момента, не е пътят на най-малкото съпротивление за теб и има по-лесен път, по който може да минеш. Така че,
Моля те, когато ти се случи една негативна синхроничност и първоначалният ти план пропадне, не се обезкуражавай. Просто използвай въображението си, за да пробваш нещо ново. Измисли нов път, нова посока, нова дестинация. Свържи се с чувствата си и виж кое е следващото нещо, което ти носи най-много вълнение и по което можеш да предприемеш физическо действие. И действай! Запомни, че нещата, които ти изглеждат като препятствия или задънени улици, всъщност не са такива. Те са пътни знаци, които ти показват, че има друг път с по-малко съпротивление за теб. И имай предвид, че дори този нов път, първоначално да ти изглежда заобикалящ или по-дълъг от пътя, по който вървиш в момента, ако наистина е пътят на най-малкото съпротивление, това всъщност ще бъде най-бързият път за теб. Защото въпреки, че сегашният път може да ти изглежда по-кратък, ако не е пътят с най-малко съпротивление за теб, ще ти отнеме повече време да го извървиш. Така че не се страхувай от заобиколните пътеки. За къде си се разбързал? Не сме на състезание. Ако това е твоят истински път, той ще ти позволи да се движиш по течението много по-лесно, по-бързо и с по-малко усилие. Само че, когато говорим за това да правиш всичко, на което си способен и да не се спираш пред нищо, има дадени неща, които не е добре да прекрачваш, като например законите на обществото, моралните ценности и етичните стандарти. Ето какво имам предвид. Това, което нашето общество като цяло се съгласило да следва, с различни видове етични и морални параметри, които са там, за да са в полза на цялото общество. И понеже ние сме се съгласили да бъдем част от това общество, е важно да ги уважаваме и спазваме. Затова трябва да си много наясно, защо би искал да нарушиш тези морални, етични или правни стандарти, наречени закони. Защото ако решиш да тръгнеш срещу тях, само защото не виждаш друг начин, това означава, че просто не си достатъчно изобретателен. Така че не бъди мързелив, а използвай въображението си. Гарантирам ти, че всяка цел, която произлиза от твоето вдъхновение, може да бъде постигната по морален, етичен и законен начин. Аз и ти сме се съгласили да бъдем част от това общество. И ако не одобряваме определени закони или етични стандарти, имаме пълното право да ги променим по начин, който да е от полза за цялото общество. Но да ги нарушаваме не е начинът, по който трябва да се прави това. Знай, че ако не можеш да постигнеш дадено нещо по законен начин, твоят висш аз изобщо няма да ти даде идеята за него под формата на вдъхновение. Той никога няма да те накара да направиш нещо незаконно или неморално и да си навлечеш беля на главата. Може да си сигурен в това. Затова гледай на закона или етичния стандарт като на един червен светофар, който ти казва, че в момента нямаш възможност да предприемеш действия в тази посока. Това трябва да го видиш толкова ясно, както би видял голям предупредителен знак на ръба на стръмна пропаст, казвайки ти: не ходи натам, ще паднеш. Ще ти дам пример с това, което наричаме закон за авторското право, тъй като това е доста актуална тема в нашето общество. Идеята за това, което наричаме пиратски материал, използването на нещо, което не ни принадлежи, е добра илюстрация на това, за което говоря. Например, представи си, че искам да направя YouTube видео и ми трябва дадена софтуерна програма, която струва 300 евро. Аз мога да се оправдая с това, че в момента нямам излишни 300 евро, така че ще си я сваля безплатно от някой пиратски сайт. Това обаче е нарушение на моралните, етичните и законови параметри в обществото ни. Ако всеки действа така и вместо да плати и си свали тази програма незаконно, то тогава фирмата, която е създала тази програма, няма да има никакви доходи и ще фалира още в самото начало. С други думи, ако всички пиратстваха, тази програма изобщо нямаше дори да съществува. А ние имаме нужда от такива програми и услуги, за да можем да си вършим работата по-лесно и по-добре, нали така? Тези творци ни помагат и затова е желателно да подкрепяме труда им, ако искаме да ги подкрепим да създават още полезни за обществото ни продукти и услуги. Затова сега искам да те поощря да подпомогнеш всеки, който по някакъв начин допринесъл с нещо в живота ти. Може да е с малък жест на внимание или скромна сума от сърце. Каквото усетиш интуитивно. Тези хора го заслужават. И така, да се върнем на пример с програмата, която исках да си взема, но не можех да си позволя. Тогава се запитах, какво действие мога да предприема, за да постигна целта си и да направя това видео, без да нарушавам законите и без да свалям пиратски програми.
Извадих тетрадка и започнах да записвам всички идеи, които се появиха. Една от тях беше, че мога да попитам някой, който вече има тази програма, да ми помогне да си направя видеото. Също така ми хрумна, че може да получа неочакван подарък от някой за точната сума, която струва тази програма и ще мога да си я купя. Или пък мога да потърся друга, безплатна програма, която ще ми позволи да постигна същите неща, които искам, без да се налага да плащам. И така, с помощта на въображението си и оставайки в позитивно състояние, след няколко дни един от тези варианти се материализира в моя живот и аз успях да постигна целта си. Да направя това видео по един напълно етичен, морален и законен начин. И когато постигнеш дадено нещо по етичен, морален и законен начин, насладата, която ще изпиташ, е много по-голяма, отколкото ако беше направил нещо незаконно или неетично. Така ти ще се чувстваш много по-удовлетворен и изпълнен с енергия да предприемеш следващата стъпка в посока на твоето вдъхновение. С това завършва второто видео от тази поредица, в която обясних как да действаме по посока на своето въодушевление по най-добрия начин, на който сме способни. Накратко, прави нещата до пълния предел, на който си способен. Следвай пътя на най-малкото съпротивление и постигни целите си по един морален, етичен и законен начин. В следващото видео ще говоря за третата стъпка от формулата на Башар, която ни насърчава да не настояваме за определен резултат. Ако тази формула ти носи лекота и радост и се чувстваш вдъхновен да се научиш как да я разбираш и прилагаш още по-добре, в описанието под това видео има линк към онлайн обучение за формулата на Башар, което в момента провеждам. Там навлизам в още по-голяма дълбочина относно стъпките и давам полезни практически упражнения. Може да се включиш по всяко време. Ще се радвам да те видя там. Благодаря ти и до скоро!